дарува им мъдрост, сръчност и умение талесно успешно да вършат своите дела и да дадат винаги добър край. Защото Ти си нашият усетил помощник и Тебе познаваме с Твоя безначален Отец, Пресветлият благ и животворящ Твой Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Благословение неговата милост, Божието благословение неговата милост, Божието благословение неговата милост. Небесна защита, за да помага на онези, които ще ги употребяват, да бъде за телесно здраве, душевно и безаварийно използване от нашия Господ Исус Христос. Благославен се Исус Христос, тези, които ще сме царство в Отца. Да, тук е пътя. Може да помахаш на камерата, ако записваме още, ако свети червено. Той ето. Да бе. Той не мога го загубя. Той е вързан, че не мога го загубя, ама просто ще им се кил. Не бе, всичко и тук аз ги нямам в огледалото бе. Добре, чака ми шофаристът. Да бе, намокриха му са гастите. И аз с бабичко, но това стана, да, явно не е такова. Да не би справил с полицая горе. Да, ти се намокри и се облече, а? Ай, давай! От тук давай път. Снимам, кажи нещо на камера. Нинджа! Да. А защо чакате се така само? Може да тук
Защото твоето е голямо. Да. Не бе, те е по-добре бе. Ще го правиш. Да прави да дите. Не бе, не се го запали го. До тук, кате бе, кате бе!